Това е нереално, бе, брат. Аз направо се нервирам се, като го гледам даже вътре често. Ма ти не си гледал първи епизод и да видиш. Аз не го и гледам, аз не искам и да го гледам. Аз заради това не го гледам. И никога няма да го гледам. В Това е смисъл. тъпото предаване, което може да съществува някой. Я да видим какво става в епизод 2. Must have made a wish on a star. Life is Определено изглежда така, Рая. Добре. А тия мъжни са такива дебили, също че не е истина. Всичко в това предаване е дебили. Гледай колко пръстена има. А те вече не са с рози. Гледай какво става. Леле. Майко! Обичам големи Да. букети, рози, диаманти. Дай да бегаме в другата посока. Тя го хареса този пръстен, защото беше с най-големия Ето го то, къде прилича на това, къде се беше напил. В Израел съм напил 10. Ти за това ли говориш? Ето го то, да, за то почага. Не, просто аз го Ще пътя. бъде център на внимание. Какво ми прави котката тук, бе? Християнка, израснал съм в еврейска държава. Интересно. Виж, още Ти е повече майка. Надявам осложнения. Останах с впечатлението, че аз и Джани имаме доста... Не ще да гледа Регена. Джани. Кой И Джани, ще бе? видим как ще се Ой, развият то ме нещата. От напри в Джани ли му Добре, викам? аз съм Денис. Когато видях Естествено. Денис, първото нещо, което си помислих е, че е изключително естествена, много красива. Да, Тя беше всичко, момичето с- от всичко тя видео е тя естествено, момичето брат. с най-малко грим. Кое вид ни да впечатление на А, не, естествено? този е много брат? делюженал. Какво значи? Този е много делюженал, брат. Така че това Какво не само значи грабна естествено? интереса. Какво естествено видео не е, брат? Може да ми кажеш? Какъв модел си, модел на какво? Може да е абсурден въпрос. но- Много странен въпрос. Кое е странно? Ми задават такъв въпрос. Кое е Какво е странно? За странно? какво да е странно? А Просто какво си модел? ходя по ревюта. Но какво си модел? снимам Кажи си или те е срам? реклами, Фотосесии, OnlyFans. клипове. Прави ми OnlyFans. впечатление Виктор, харесва ми така чисто визуално и ми се струва, че и той ме гледа. Е психолог. Момичета много... Те нещо бяха говорили, че тази година не има стигна нещо в бюджета. Да. В смисъл, Подозирам. Не посмях да кажа на баща ми, защото не знам каква ще бъде Не им е реакцията. стигнало. Нормално да ни им стигне. Да Аз това не знам бъде как ще стигнало до честна. 5 сезон, брато. Там 5 или 4 или то, не знам. Да. май е пети. Много кофти ситуации, защото в принцип бащите никога Аз не между харесват другото мислех, че е дъщерите си четвърти и така, приятелите. и така си бях въмбълнал Не, интрото. четвъртия с двамата. Четвъртия с двамата. Да. Първото ти гадже, как се запозна, примерно, с... Не е родителите? четвъртия, с Ами аз за Марто момента Елвис. всъщност не съм запознавал момиче с Е, Марта Елвис е и ония другия. Да, не се налагало. Аде, по едно време странка Ако трима. ти не е Да, другата да. връзка. Ами аз не съм имал дълги връзки, много съм пътувал и като цяло не съм попадал на подходящ човек. Какво И значи като много цяло съм пътувал и връзките съм ми се са имал много дълги Е, връзки. колко ти не е дългата? Ами, може би 1-2 месеца, 3. Чудесно. Видя ли изражението? Видя ли изражението? Моля, види? Само, Как умна. само каза 3 месеца. Моля. Ти всъщност какво търсиш за напред? Ами аз всъщност съм на етап вече, тъй като аз съм на 29, така на етап съм, в който, нали... Вече е отворен време да съм. Аз олегнеш. винаги съм бил отворен да бъда връзки, просто не ми се получило, защото първо заради това, че съм пътувал, второ просто не съм попадал на правилния човек или сме искали различни неща. Някой път е било примерно, че хората са на различни етапи в живота си. И затова Да, на мен искали не ми сме се ли случи, различни може неща. би Аз ще искам да стана с някакви праскам хора, само, тя защото па иска да имат сме други заедно. мнения, Да. така, по-сериозни взаимоотношения. Аз не съм точно от хората, които се борят. По-скоро бих показала интерес за бъдещи взаимоотношения. Ако от срещната страна отвърне по приятен начин, може, знае ли човек да стане нещо? Искаш да ти помогна? Да, благодаря. Давай ти да кажа, че не би се борила за връзка. Сериозно? Взеха, бе. Много миличко. Много хубав мъж. Много внимателен. Само, че това вече почва да изнемогва. много нежен. Да. Много хубаво момче. Почва да изнемогва. Благодаря ти, но мисля, че тук е прекрасно. Пусни, че не мога повече. Ето го моят човек от Карлово. И Оле. ето тавата. Кои са следващите? Да. Айде. Благодаря ти. Покани Той на иска- Билчо на да. среща. Той е много интересен, млад и креативен човек. Нали да разбера, че... Да, ама та направо си го... Та въобще няма срам. Не. Ти не знаеш какво правеше. Тя буквално, че тя беше първата, която влезе. И всеки един мъж, който почна да влиза, Те тя виж, те дори се държат. Тя дори се държи за ръце, брат.
Ма Тейлър, те като влезнаха мъжете, тя беше първа. И тя ги караше да ги съблича тя лично. То в Ергена друго не мога виж освен това, бе. Барбикен. Разкажи ми Колко забавно. Добре, се маничак. Да, на 21 години. Ама помните как се облекли, бе, то с бяла риза, розови къси гащи, тази с розова риза, бели къси гащи. Каква музика? На по-фолк. Вау! Тази година станах най-добър диджей за България. Кой си ти, бе? Не, това ме целта, май, не чето ви. За което? Да Делче Сладбур. Попадаме, той е много готин. Много добро момче, диджей. А тя е студент по право, Тейлър, иска да бъде Тя е прокурор. тя е супер грозна. Между другото. Момента съм на 27. А Тейлър, той е на 21, брат. Той е една или 2 години по-голям от нас. Не е голяма Една година по-голям. Представи си ме видиш мене в Ергена другата година. Не съм се сблъсквала. Не искам, аз това няма го допусна да се случи. В Ергена. То няма да има другата година Ергена, така че аз съм спокоен. 100% това няма да оцелее. Другата година. Я леле как легна, бат. Опа. Кажи нещо повече за себе си. Нещо повече. Не знам. Колко дебилен не е истина, брат. Защото? Не знам. Просто... Това аз ако кажа, че ми е трудно, за какво ще се говоря? Човек, скивай, чакай. Видели сенките? Една, две и третата снимаш и ти представяш ли да трябва да завършиш някакви романтични разговори, да те снимат 3 човека маняк. Това е сигурно ще е тъпо, ама. Какво ще правя с нея, за какво ще си говорим, изложих ли се, не се ли изложих? Има ли си сериозни връзки? Нито една. За толкова време. Сериозни 6 месеца. Това е възраст. Бих искала да опозная по-малко момче от мен. То това е. Може би обаче сега, ставайки малко по-голяма, осъзнавайки себе си, съжалявам малко, че не съм дала шанс на момчетата и смятам, че ако го бях направила, сега може би щях да съм женена. Искам да се вярвам. Тя на колко години е? 27. Живяване в рая, да наваксам. На 27? Разбирам, да, ще бъде интересно. Ужас! Защо изглежда така на 27? Аз мисля, че поне 40 години. Това, че времето ще покаже. Че тя говори така, като се на 40 години майка, по-младите момчета, така и така. Да, разбирам. Напълно. Която си. Емили, мисля, че е тип жена, в която аз мога да се влюбя. Благодаря ти много. И аз съм. Но не си още, нали? Да ти прегърна. Ау! Тя направо ще ми отвее мозъка и буквално не ми се мисли какво ще се случи. Тази жена е готова за букаке от първия ден. Да, може Виша. С мъничко лед, благодаря. Виша, бе, те се обградили като някакво... Ма ставаш забавна. Как ли пък не? Това е като на Пайпер Пери мима, брато. По-добре на страна. Или как беше това, дето беха забедили нежите го. Да, бе, да. Ще го добавя в едита. Е доста така провокативна и предпочита комуникацията с мъже, вместо да е при нас. Ела, ако искаш при нас! Сега си мъничко да пие една вода и... Айде, добре. Ще дойдем, благодаря. Тя е в рая там. Да. Нали сме в Ергена, любов в рая. Как е куфара? Пълен ли е, здрай? А тази е... Куфар наистина, какво има в него? Да бе, мъжки ризи. Тази Габи е толкова замима вътре. Ау. Ще е страшно проста. Че да беше видяла как дойдох. Може ли да видим какво има вътре? Според мен има някакъв проблем това момиче, честно казвам. Тя тая беше в Ергена, спомням си, че тази Денис беше. Да. Вашата компания, съм тук за вас. Го мрах. Това, че тя предпочита комуникацията с тях, не значи, че те предпочитат комуникацията с нея. Кажи си. Прекрасно се чувствам, наистина е рай. Шесто, че някакво тъпо огледало. Не знам. Огледало. Да, това е за нас, Габи. Наистина много ми харесва и защо не искам да си тръгвам скоро. Ще тръгваш. Ти си за малко, ти вече беше. Вече е пръстени, не е рози. Охо! Вие видяхте ли? О, това го държа. Не!
Изненадата, която ни чака на бара е малко плашеща, малко ангажираща. Той е актьор. Да. А момичетата скочиха към пръстените като не видели. Оле, дали има по мой вкус? Край, този е по мой вкус. Всичките са мои. Те не са еднакви. Не, имаха някакви миниатюрна разлика. Вижте сега, този е по мой вкус, иска да знаете. Гледай как го награби. Хванали сме се на хорото, играем го и това е. Аз искам ето. На мен този ми харесва. Я да видя. Този ще да е Ти виж колко са Само прости, по един, бе. не по два. Вие по два искате да вземете сега. Аз вече си взех този. Тя го хареса този пръстен, защото беше с най-големия камък. Не ме интересува, някой трябва да ми го даде. Дай, ти го дам. Мога ти го сложи и на ръката, ако искаш. Да, ти го дам. Да, ти го дам, да. Гледай. Мъж на 40 години. Прави впечатление за самото начало. Чак стой. Просто излязох от пътя. Това е той, брат. Оп, айде на коляно. Опа. Най-вероятно знае, че жена като мен трябва да бъде впечатлена с нещо, какво Абе, би си майката, бе. Искам още един. Един има за сега. Започваме. Не, ти си супер кейнш. I like it. Like it, oh my gosh. Вие прекалихте вече. Вече с пръста. Първо диаманта и тогава вече я да ви знаем. Пръстена. Трябва да е по-скъп за това. Бах ти долняк, но съм покупател, ужас. Диаманта ми впечатли, но със сигурност от краси ще си изисква много Как мога да имаш повече, самочувствие за жена, си такъв ефтин парцал, това не мога да го разбера. Това, че изглеждаш добре и че си феноменална визия и стойка и всичко. Не мога толкова ефтин човек да си брана. Само с един пръстен няма да минеш. Трябва да покажа, че аз съм специална, да ми донесе цветя, също ще съм доволна. Но да са рози, големи, огромни, нали? Ако може са 100. някакви обикновени цветя. Песни рози Жест е важен. от бизнес партньора. Са големи. Мани ти, брат. Просто не я усетих. В смисъл, другите не ги усетих. Той ми прилича на оня събора за тебе. Усещането е малко Доле, напред, това е спокойно, хубаво. не ядем хора. На Виктор. Мили момичета има, няма от какво да се страхуваш. Забих. Мега много. Гледай как ги подминат хората, бе, брат, това бе, какво случва? Това само го режисираме ние. И сякаш. А, то как се изпотил на животно? А то сигурно е жега там. Какво И толкова так, от се потото, да. притесняваш? Кажи ето, бе! Какво случва? Камерата ли го притеснява, защото само камерите Мен гледа. ли се притесняваш? Аз ли... Добре, как мога да те предразположа така, че да се почувстваш и да те усмихна поне малко? Имаш ли гъдел? Имаш ли гъдел? Не. Има малко. Ема кажи, Просто ми ама трябва малко време те. само да се отпусна. What the fuck? Да се адаптирам. А, добре. Ще чакам. Ай, тази иска си тръгне на момент. Разбираем. Добре. Кое е нещо, което се забелязват в теб, но ти го имаш като качество? Окей. Ай, какъв е този рапак, бе? Леле! Тя се опитва, брат. Тя не го биш. Ама ти слушай, при положение, че те първо са влезнали в реалити да си правят тъшак, има още 10 човека от мъжки пол, които буквално може да ходи да си говори с тях. Единия им вайтне и тя го заеба, за да се види с този, за да може този да отидат заедно, да застане така като идиот и да каже: притеснявам се, брат, и таковата. И тя... поне нещо поне да си струваше да го отреже оня, брат. И това, и жената вика на мъжа: какво да направя, за да те предразположа? Маняк? Не трябва да е така, да. Не стига, бе. Емоня, брат. Не, той добър пауър мув направи, бате, ама нещо много срана нещата, бе. Боже господи, какво се случва? Аре, те вярно пред него се беха стоварили 3 човека с камера най-вероятно. Обаче,
Абе, и мене ми се случва от камерите нещо, защото и само гледал камерите. Абе, то за нас е квинчено, а там между тях си не е. Възможно. Ето, заповядайте. Не винаги е така. Събуваме ли не? И аз съм като такава дубайска принцеса. Абе, да ти ема майката, бе, брат. Пах ти! Е така. Си романтичен и подаряваш цветя. По принцип не. Защото на мен ми е важно, обичам големи букети, рози, диаманти. Разбира се, че ако попитам дали е романтичен и дали подарява цветя, ще каже да, защото се опитва в момента да ме впечатли. По принцип не е за първи път. Дали това е така, ще видим по-нататък. Бате, Имам ама още един въпрос, който ми е много колко ги важен. играва, Винаги бате? така питам мъжът, към който проявявам интерес, как и къде се виждаш след, да речем, 3 до 5 години. Чакам гражданска защита в момента. Кой е това интервю, което води? Кажа, много... То е много индивидуално това. То човек е писал това въпрос ни е на 38 мали, на 35 ли, на 34 години. Тогава е голем дърте. Кажи, виждам се с тебе, бе, кажи с тебе, бе. Съм в България, защото тук имаш нещо изградено все пак и сега да оставиш питомото да гониш дивото, да е малко трудно решение, което Реално ти нямаш реална цел, в смисъл някъде, къде се виждаш след 3 до 5 години. Малко ме оплаши това, че няма ясна визия как се вижда след 3 до 5 години. Особено за мъж на неговата възраст. Нямаш нещо, което така да си... Да, не съм предвиждал да живея в друга държава, освен в България. Може би... Искаше да кажа, че се вижда с нея, да, но той не стои това. Не, това брат. Аз питам мъже, които са директни. Какво мога да го питаме, брат? Те се виждаш на 37 години, брато. Еми да, смисъл... Какво мога да вижда, освен семейство, брат? Еми да, именно, той не отговори нищо. Той просто мълчеше. Нито има някаква цел. Това ти казвам, че това искаше да чуя. Не е вярно, не иска да казва с теб, защото това звучи супер кринч. Не с теб. По принцип ти казвам за такива работи. В смисъл, буквално тя като жена си, това, което казва тя в случая е, че просто търси мъж с цел и повечето нормални себеуважаващи се жени биха ти задали този въпрос поради проста причина, че като цяло жената по принцип търси сигурност. И тя пита, имам ли сигурност да бъда с теб? И те пита, какви сте целите за напред. Той, какво каза? Нищо не каза. Вика, не бих живял никъде друго да тя му го потвърли за семейството и тогава се усети и каза, да, сигурно. Да, това е само те изпитват на дъската и ти не знаеш нищо и те са някакво, аре да ми кажа, какво случва на тази година? И ти си, да, на тази година еди какво си? Някакво е смисъл, тя сама си казва, това момиче може да е някаква меркантилна, обаче не е проста, брат. Не е проста. И буквално тя си каза, вика, няма как да няма цели. Ако имаш цели, ти трябва да ги кажеш веднага. Смисъл, примерно, търсиш семейство и така нататък. Искаш да си уредиш семейство и каза, със сигурност в следващите 5 години се виждам семейно положение. Или, примерно, искам да си разширя бизнеса еди къде си. Или искам да започна еди какво си. Но той не каза семейно положение. Тя искаше да чуе за семейно положение и за такива работи. Мисля, той не каза абсолютно нищо и, както каза, тя започва да връща някакви предишни истории. А тя въпросът не беше това и започна да увърта някакви работи, да измисля. Кажи де, не какво, аз трябва да те питам какво. Всичко. Мисля, че това съм го гледал. Всичко хубаво. Някой лошо. Какви са поста? Без значение. Без значение. По-доброто или по-лошото? По-лошото е без значение. Много си готин. Да. Никой не ме гледал толкова дълго в очите. Гледате ли се? Знаех си, че няма да можеш да не изкоментираш това. Вярно е. Беше Бенеди? На 21. Как е? Аз съм с най-младо гадже. Ти си най-добре. Обаче, честно, би го споделила с теб.
Чакай, ние с него Абе, брат. Аз като съм приятелка с мъж, това е, не. Да, разбирам те, но ако си промениш мнението... Ако случайно, да. той за мен е чест. Благодаря. За мен удоволствие, моля. Скъсах си роклята от кеф. Мани. Неделчо ме спечели с това, че опровергава в мен на мисленето ми, че едно младо момче не би било това, което той показа днес, че може да бъде. Аз съм изненадана. Добър вечер, какво ще желаете? Не се шугуваш, според мен. Така е. Ама, като видиш, че... Не знам как Виж какво прави сега. Казах, че с възрастта ти малко съм неподготвена и каквото и да кажа, не знам дали не е грешно. Не. Ама тръпни настрани, като видиш, погледни какво става. Нищо. Не, ти виж какво готино момиче, бе, човек. Да, аз какво съм казал? Не отидете наистина... Нали одея ходихме? Абе, бате, какво гледа? Не вика от тебе, ходихме, ама ходи пак, бе, Какво гледам? Защо? Тя дори му каза, ходи тъй, той, от тебе ходихме, той не има, брат. Той само до магазина, нали от тебе ходих, какво да ми каза тук? Той не разбира, брат. Как може, бе? Ти виж тя както се фърля и т.е. тя си иска да се отдръпат настрани, ама той не сваща, брат. И тя му каза и той пак не сваща, брат. Ма, брат, ти луд ли си, бе? Тази го гледа на кур да си ебе майката, бе, човек. Ти луд ли си? Тя буквално ще почне да го лигае през панталона, бе, брат. Това не е сериозно. И как може да си такъв долен букук, бе, брат? Заклевам се, какъв пиар си правиш, като си такъв помяр. Как е възможно? Аз не мога да повярвам. Как може да си навреш целият задник в камерата, брат? Всяко едно движение, задника и да е наврям в камерата, буквално така да се натиска, тя буквално опипа, съблече, докосне и какво ли не, всеки един мъж, който влезна там. Казва си, искам някакво младо лъвче маняк. И тя буквално погледни как му се нахвърли, тя го гледа на секс в очите, брат, сега меката. Как мога да гледате цяла България и да нямаш никакви задръжки, бе, маяк? Това не си някаква тегава, като нямаш задръжки. Мани го това, той е как не сваща. Това не е сериозно. Не е сериозно. Бе, те са пили само вода, брат. Ти представяш си тази да е пияна. Аз си казвам, тя е готова просто да я забукаке, разбираш, ама с някаквата мръсна гавра с нея, брат. Това не е сериозно. Не е сериозно, брат. Не може. От всичките сезони на Ергена никога не е имало такъв букук. Никога не е имало такъв букук. Аз наистина не мога повярвам. Аз съм шокиран. Аз дори тия последните 5 минути, ето гледам, аз съм с отворена уста и не мога да разбера какво се случва. Jesus Christ. И буквално тази седим се подигра и вика, ходите някъде, защото двамата са някакви галфони, маняк. Аз не мога повярвам. Той е преди малко удихме. Преди малко удихме, бе. Да, Чакам да свикнеш да възрастта ми. Добре, има време. Има време. Може и да няма. Точно за момента не мога да преценя наистина дали ме харесва за момента, но мисля, че има нещо. Не, той не мога да прецени, брат. Не, как ще прецени то? Той е... Няма... Абе не. Разбирам го напълно. И аз не разбирам. И аз няма как да разбера. Не бе, не мога да има такива хора, къде ги събрах Слушай го, Фука. Слушай го, Фука. Аз не мога вика да разбера. Как не мога да разбера, брат? Бате майго, то преди 2 години е... Да знам, се е молил на класата да го пусне да завърши, бе, брат. Бати шемета, карловски педал, бате. Поне като привличане. Горе-долу има нещо, да. Как е Стара Загора? Харесва ли? Той е хубав град, много ми харесва. Че е прав, няма байри. Защо? Стара Загора. Защо? Харесва ми, че е прав. Няма байри. Абе, мати, къде ги събрахте? Тя просто този ден, нали ти казвам, като гледах епизода и беше, морето колко е хубаво като тава. Право. Абе, беге, бе. Брат. Какво почти?
Не ходят там. Що? Марка, ме лъжиш. И защо не ходиш? Леле. Благодаря, Купеле. Не мога. Моля те по-бавно. Леле. Еса, обаче, еса. Или е така направо като влюбени? Какво гледам? Още да не сме толкова влюбени. Това го гледах. Сега ще видиш. И сега ще виж къде отиват. През портата. През вратата, естествено. Къде бяхме? На бар. На бара? Какво има там? Бар? Там ще сме аз и ти. Какво трябва да има друго? Кажи, какво те интересува? Какво ти липсва по-скоро? Нищо не ми липсва. Бате, то осъзна ли, че го гледам майка му, братле? Мисля, че с Неделчо си паснахме, защото аз първо подходих малко по-агресивно към него. Но той разбра, че аз нямам сериозни намерения, просто искам да опозная човек като него. Просто за искаш възрастта и... кръгче. Що се смееш, бе? Сценична тръска ли имаш? Да. Здрасти. Здравей. Отново как си? Добре. Как си? И аз съм добре. Ти какво очакваш да се случи? Не знам. Да падна сторит. Така не знаеш. За какво се случва? За любов. Освен любов. О, не. За хубави емоции. Питам те просто, интересно ми е. Да кажеш какво очакваш, как мислиш, че се прочитат нещата. Така нататък. Не очаквам нищо, не знам как ще се тикат обстоятелствата и... Примерно дали искаш нещо, нали, по-конкретно от мен, дали, нали, мислиш да продължаваш да излезеш с мен, това те питам. Въпреки да може да се направи някакъв план, все пак. Този план си го прави сам. Аз съм показала своя интерес към тебе и оттам... Аз не мога да го направя без теб, така или иначе. Добре, правим заедно. Значи да разбирам, че имаш интерес към мен. Да. Да, ами кажи да. На него му трябва потвърждение. Да, той трябва да конфърмнеш. Аз не го познавам, аз все едно го познавам от много отдавна. Много е странно. Искам само да разбереш каква съм. Курва. Някаква пътека, някакъв път. Ами с времето... По който сме минавали всички, бат. Цариградско, бат. Това е нейният път. Друго ме няма да е много лесно. Ама, ти за какво си помисли? Смисъл? Кажи. Сега съм объркана. То и аз. Защото не мога да разбера ти какво си помисли. За кой какво съм си помислила? Ами като ти казах да тръгваме. Ами да тръгваме. Бат, това са Астерикс и Обелиск. Бати глупаците. И двамата. Първо не го разбрах какво иска да ми каже. Ти как си представяш за теб първата целувка да се случи? О, боже господи, не, ще се насера на стола, брат, заклевам се. Как би ми се е случило? Малко след това... Брат, не си на 14. Къде отиват нещата? Аз ако се приближавате целуване, ти как ще реагираш? Няма да избягам. Не дей питай, бе. Чай, майк си бал. Аз съм го гледал. Целувка вече е факт. Да. Радвам се за което. Надявам се да се опознаем и всичко да бъде нормално. Нали така? Целката беше неочаквана за мен. Изненадах се много. Дето първата целувка вече е факт. Първата красива брат, стана ми толкова гадно, че настръхнах. Любов в рая вече е факт. Що ме стискаш? Чудо ме болят камъчетата. Ми казах ли да си се вълнувам. И аз. Просто аз съм такъв, че не си показвам вече много емоциите. И трябва. Неделчо го намирам за привлекателен, за красив, за секси. Че ме гледаш така, искаш да изям ли?
私の名は吉良義景、年齢33歳。自宅は森王町北東部の別荘地帯にあり。Pate! Трябва да отговоря. Какво трябва да отговоря? Очи на сърце. Как ти кажа аз? Ти кажи. Ако искаш, ще го запази в тайна. Искам. Какво искаш? И двете. Смятам, че Емили за момента много ме харесва. Смятам, че може да се получи нещо много истинско между нас. Как миришеш? Много хубаво. Мириш ли синьо сирене? Мисля, че всичко от нея ме харесва, готина е. Пай се зарни, ще се намажеш, спокойно. Спокойно. Чакай, Галя като куче. Аз ка Галя помяра пред нас. Всичко с нея общо взето и смятам, че ще бъде много забавно. Кажи нещо, какво те вълнува? Добре, ти за какви теми обичаш да говориш? Секс. И за пиене. За сега. Не си ли личи? Добре, нещо по-конкретно. Конкретно е. Ти се избери. Те има ли да я говорим? Ба, тези хора ще бъдат излъчени по националния ефир. Излъчват ги по BTV. Излъчват ви по BTV, бе хора. Това не е нормално. Какво се случва? Благодаря. Че да вземе само за малко. Искаш ли нещо? Тебе сам. Абе, тя толкова значи му дава и той толкова. Харесва Неделчо и ще направя всичко възможно. Той толкова не разбира. На тази си емоция и на това, което в момента се създава. Има го или се пробужда сега, не знам. Не мога. Къде учи? Ти видя, че е най-лесна, брат, за това е по-малъж. Ти кажеш честно. Айде, казаха му го. Викаш най-лесното от всички, давай. Не е точно така. Айде, защитава я. Това е толкова делюшена бата да ковнеш на най-ефтиния бата и всички ти кажат, че не ставите да защита. Да! Много! С национален ефир ти се бапутката майче за следващите 10 години, бе, пеш ти лут ли си? Просто не мога да се покая повече. Ако свърши предаването една седмица, никой няма да го помни след това да види. Никой! Никой не го интересува. Тук се изложвам 21 години си, дошъл си тук да си правиш кефа. Брат, тук ще е много леш. Мене нещо ми е много забавно. С Емо какво ще се случва, бе? Това ми е много забавно. Защото ще има много смех. Днес цял ден да плача, това съм смислила. Гледай, това ти кам. Виждам. За Емо те питаха? Питаха ма яко. Какво каза за целувките? Нищо, какво да. Аре, чакай, какво да разказваш, че да чувам комедията. Какво ти викаш? Що оцелуна е? Да, викам, защото как го почувствах. Бати се, Раня. Сериозно ли? Не ти казах, че ще ти кажа сега. Аз дете питах, че сега спържиш ли ма? Не съм му казали, че Емо е травестица. Ба така се пържиш, ма само се ми стана лошо, не се базикам. Кажи де. То няма да знаят от камери, тя не прилича. Той не прилича по принцип сега. Не, базикът го не мога да изчим. Няма да знаят зрителите, викам. Какво се случва, бе? Добре, Краси, кога ще има време да готвим? Като утре в 8 ще стане. Брат, няма как да е травестит, брат. Базикът го. Невъзможно да е травестит, брат. Сериозно? Да. Аз това не... Аз кажа... И мускула каша ми се възстанови, аз трябва да 8 часа. Бат, Краси, кажи де. Мускула каша ми се възстанови, теория. Ти не го ми първал.
Не питай, бе. Ти не го и бърнал долу. Не. Не усети ли нещо? Не. Като го целува, той не се и възбуди. Не. Абе, стига, Не бе, не мога да го ебават така, ходи си. Те питах и викаш, че е жена, бе. Ама аз така си мислих, ама се оказа, че не е. Как така? Не бе, лъжи, За лъжи. едно от момичетата поне, не знам. Не може. Да е така, да не е. Аз си мислих, че е жена. Любовта е сляпа. Абе, сега са базикали с мен, сега няма мога да спът, тук направо ми се отспа. Днес ви чака едно лудо приключение, наречено Speed Dating. Ко? Ти четеш ли книга? Не ти кажа, честно, не е толкова. Не. Може и да го вкарам в правия път. Ако слушкаш, викаш, ще случват нещата. Сега искам да се забавлявам, да опознавам, да докосвам, да имам. Какво означава да се разбираме? Брат. Стига, бе! Това го бях гледал, миш. Един стойностен мъж би се отвратил от такова поведение. Да! Ма не видях кой беше това. Това е Баталчо. Кой е, кой е? Баталчо няма. Ама Соня големия ли беше? Не знам. Баталчо е скочил на някой чаталчо, брат. Бе, аз това гледаш, че имаше нещо. Ама май не са се бали, май само всички. Не. Така разбрах аз. Така ли? Така разбрах. Може и да не е така, нямам идея. Да, реално ако нямат предпазни средства, може би не биха искали да рискуват, особено с този развъдник на болести. Ба ти представяш ли си да влезеш в региона, се забавляваш и да хванеш венерически болести, маняк? Много забавно ще е. И хем се излагаш, хем да хванеш и венерически болести, бате, това е ти представа. Как може, бе, пичове, вие сте в национален ефир и сте се видели преди 10 часа? Литерали, дори не е минала първата вечер. Бате, не знам, май ще трябва да гледаме и третия епизод, вероят мен ме хвана това. Заклевам се, оставиха ме на клифхенгер. Че това е бил втория? Има трети, ма няма да е днеска, нали мисля. Лично това е крейзи. Това според мен ще бъде най-бенгър сезона от всичките, защото буквално тук ще бъде мръсен разврат. Мръсен разврат и хаос, Бенгър, брат, това ще е най-тъжният сезон някога, брат. Това е най-тъпото предаване, брат. Ужас. Не мога.